На 15 декември салонът на читалище Напредък в Пирдоп едва побра почитателите на народната музика и танци за организирания концерт-спектакъл с душа на школа Средногорци по повод 6 години от създаването й. В организацията и изпълнението на събитието участваха над 130 души, начело с режисьора и хореограф Цветина Грамова и сценариста и душата на школата Десислава Василева. Сцената разлюляха 120 певци, танцори и музиканти на школата, като най-младият участник беше на 3 годинки, а най-възрастният над 70 годишен. Публиката стана свидетел на ефектни изпълнения с над 20 тъпани, а ценителите нямаше как да не оценят двата контрабаса от различни епохи, включени в концерта. Всички пяха и свириха на живо и предизвикаха бурните аплодисменти на многобройната публика. Специално участие в спектакъла имаха гост-изпълнителите, добруджанската народна певица, доцент доктор Галя Киркова, възпитаник на Академията за музикално-танцово-изобразително изкуство Асен Диамандиев в Пловдив и гадуларят Калин Кирков, също възпитаник на Академията, както и гайдарите Дончо Загорев и Димчо Енчев, солист към ансамбъл Тракия. 120-те изпълнители предложиха на публиката незабравими емоции и много настроение и бяха бурно аплодирани от публиката и получиха благодарности и цветя от ръководството на община Пирдоп, от спонсорите и партньорите на школата. В фоайето на читалището школата беше позиционирала благотворителен базар и фотоизложба с кадри на малка част от своите последователи от изпълненията им през годините под надслов «С душа».